През последните дни социалните мрежи буквално прегряха от оплаквания на шофьори заради непочистени и неопесъчени пътища в района на област Враца. Проблемните отсечки са много, още ще научим сега от Руми Попова. Руми, здравей! Здравей, Лари! Намираме се на една от отсечките, от които получихме най-много обаждания на наши зрители, клипове, видеа и така нататък. 2.15 пътя от Враца към Оряхово. Защо? Защото от Враца до Борован, да, беше изчистено там, където минават тировете, отклонени от Е79 заради големия ремонт, който тече вече 7 месец. Но от Борован нататък, където минават другите тирове за ферибота Оряхово и смените на АЕЦ Козлодуй, наистина положението беше изключително тежко. Инженер Иваничков, вие получавахте ли такива сигнали? Здравейте! Агенция Пътна инфраструктура през ситуационния си център получава абсолютно всички сигнали, които гражданите преценят, че следва да ни предоставят и своевременно реагираме на тях, реорганизирайки техника или подобрявайки подготовката на изпълнителя. Защо заради 5 см сняг, денонощие и половина, може би даже 2, имаше проблеми по тази отсечка? Не бих коментирал, че проблема е само 5 см сняг, а по-скоро преди това мокрото време, което беше значително по-топло. Знаете, неделя температурите бяха положителни. Имаше и превалявания от дъжд преди да завали снега, което доведе до едно нещо, което се характеризира с преждевременно замръзване на настилките, рязко вкоченяване, както му казват гражданите. Знаете много добре, че когато един тънък слой вода се намира върху нещо, той замръзва много по-бързо, отколкото река. Така беше в района на Литаково, така беше в района на Бяла Слатина Кнежа, така беше на много места. Има ли някаква превантивна мярка, която да се вземе? Превантивните мерки са изцяло изградени на база правилата за зимно поддържане, подлагане на основно на сол с по-малко количество пясък, за да може тази вода да почне да се топи след преминаване на гумите. Солта има отворено време за работа до 1 час след нанасянето и върху пътя. Понеже времето не притиска, ние имаме ли възможност при следващо подобно нещо, преваляване, ниски температури, АПИ има ли възможност да осигури нормална проходимост? АПИ винаги осигурява нормална проходимост, но конкретно за случая на Враца и най-вече маршрутите, които са изключително натоварени вследствие на затварянето на Е79, ще приложиме една система, която към момента колегите от ОПЛ Враца изпитват за обработки с материали, които основно се ползват на магистрални трасета, химични материали, които да подсигурят по-бързото разтапяне на евентуални заледявания. Но обещано. Обещано, но няма как да не ви питам за Е79, тъй като точно това е един от големите проблеми на този регион. Ще бъде ли отворен към дата 15 февруари, както е последната заповед? Несъмнено, агенцията прави всички усилия и пътя да бъде проходим за останалата. С едно изречение ще бъде, да, или не? Да, несъмнено ще бъде отворен. Ето, това е добра, може би, новина за водачите на моторни превозни средства. Е79 ще бъде отворен на 15 февруари, както чухте. Благодарим ти, Руми, за тази информация. С това, уважаеми зрители, приключва днешното издание на Твой ден.